Намираме се в централата на политическа партия Атака. Разговаряме с лидера на партията Волен Сидеров. Здравейте, господин Сидеров. Здравейте. Господин Сидеров, направо да ви попитам, какво е вашето становище срещу искания от БСП вот на недоверие срещу кабинета? Опозицията винаги е в правото си да поставя искане за вот на недоверие, да атакува управляващите. Това е демократичната игра на парламентаризъм, така да се каже. Тук въпросът е, че аз в изявлението за вота, с това, което те обявиха, не видях никакви аргументи сериозни. Имаше поезия в проза. България е страна, в която, това го наричам поезия в проза. Нямаше конкретни аргументи, нямаше конкретни данни, което ме кара да мисля, че БСП просто иска да напомни за себе си като опозиция. Нищо повече. В този контекст, как тълкувате думите на президента Радев, който със задна дата каза, че е предупредил, че ще има такива инциденти с военна техника, че тя е остаряла и той също се присъедини към БСП, към техните думи? Значи аз съм бил винаги много толерантен към президента Радев и съм подхождал джентълменски като към млад и неопитен политик, защото той не е политик. Той влезе в политиката с един таран, да използваме това понятие от авиацията. И съм казал много пъти, че съм готов да споделям с него опит, за да стане истински държавник. Когато си избран на този висок пост, трябва да бъдеш държавник като мислене. Не да създаваш разколи в властта, която ти си част от нея, а да водиш такава политика, която да дава добър знак и във вътрешен план, и във външен. В момента България стои много добре международно. Направихме няколко хода, правителството направи няколко хода, които са много добре приети. И на запад от нас, и от изток. И в този момент точно президента да атакува правителството не е редно. Това не е полезно за страната. Колкото до военната техника, много бих искал, тогава, когато аз се занимавам с тази тема като журналист, когато съм писал десетки статии за разбиването на българската армия, за унищожаването на техника, нарязването на ракетите, което беше под натиск отвън, американски натиск, това се знае от всеки, аз не съм чул тогава, не знам дали е бил генерал, полковник, майор или млад войник, Радев да се обадил и да е казал, аз не съм съгласен с това. Значи козирувал е, махал е, маршировал е по паца, както се казва, и е репортувал бодро и послушно. Виждаме, господин Сидоров, че президента почти всеки ден изразява становище, което е срещу кабинета Борисов. Очаквате ли да продължи тази личност на, така да я наречем, полемика, а не война, между премиер и президент? Според мен недобри, в професионален смисъл съветници, но така напомпват самочувствието, че той може да бъде център на нова политическа сила, която да измести ГЕРБ, дори БСП, защото той дойде с подкрепа на БСП и като кандидат, като човек на посочен от БСП, но амбициите, за които чувам, че имат хората около него, е да той да направи някаква нова формация. Аз след се вика съм се борил за демокрация, България да има възможности, всеки да прави партии и да се бори на политическия терен, но в случая в момента той е избран с мандат на президент. По време на този мандат не е редно да прави такива политически интриги, които да говорят за неговата амбиция да създава политическа сила. Той е длъжен да бъде надпартиен, да бъде държавник, да бъде президент на всички българи. Ако се опитва сега да печери с ефтина политика точки за утре, да може утре да оглави някаква политическа сила, това не е редно, това не е коректно, защото използваш един висок пост, за да правиш всъщност партизанщина. Така че тези нападки, които той сега в момента наистина често отправя към правителството. Аз не казвам, че не трябва да бъде критичен, но трябва да бъде аргументиран винаги и с общо позитивно мислене за това, с нещата да вървят по-напред, а не
вие сте лоши, аз съм добър. Това е една първична политическа игра, към която смятам, че го тласкат съветници, но ако не излезе от нея, рискува да стане пионка на амбициозни и оставащи сянка хора. Господин Сидеров, кажете и вашето мнение, е достатъчно устойчив ли е коалиционния състав между Патриотите и ГЕРБ, за да може да удържи още 3 години от властта си? Това, което зависи от мен, е да бъде устойчив и да изкараме мандат. С тази кауза съм се наел още при формирането на тройната патриотична коалиция. Бях сигурен, че ще вземем добър политически резултат. На президентските избори показахме, парламентарните, трета сила. Тоест, аз съм за това да има устойчивост, да изкараме мандата, да се покаже, че добрите неща в обществения живот стават бавно, постепенно, с усилие. С пот на челото, а не с щракане на пръсти или с гръмки изявления. Затова трябва да довършим този мандат. Аз ще правя всичко възможно да бъде завършен, коалицията да се крепи, дори да има смени в кабинета, те да не повлияят на общата политика и на общия път. А колкото до другите вече участници и в патриотичната коалиция, и в голямата, те трябва да бъдат питани дали, как се казва, дали ще издържат теста. А ще издържат ли министрите, господин Сидеров? Видяхме, че двама от тях подадаха оставки, Теменушка Петкова и Бисер Петков, но след това бяха, нали, отново оставени двамата на постовете си. Очаквате ли други нови рокади в правителството? Възможно е. Смяна на министър не е драма. При положение, че имаме устойчивост, при положение, че сме наясно какво вършим и че има добри резултати като цяло, икономически ръст, подобряване на сигурността, заради която сега БСП ще иска вот, обаче само да припомним, че имаме намаляване на престъпността, при тяхното управление беше много, много по-зле бяха нещата. Имаме подобряване, те не са много, да, и аз искам много повече. Аз искам веднага да се повишат много повече пенсиите, искам да се открият повече работни места, всичко това става бавно и най-вече става, ако се работи спокойно, ако не се занимаваш непрекъснато с отвличане на вниманието, да ти отвлича вниманието с несъществени въпроси. Затова мисля, че трябва да се изкара този мандат, трябва да се покаже, че в политиката, вече мисля, че и хората озряха, не стават нещата с чудеса, става с бавна, постепенна, упорита работа, което изисква поне някакво оптимално спокойствие. Не казвам, че не трябва да има нападки и критики. Но виждате, господин Сидеров, че в страната стават горещи събития, като убийството на затворника Пелов, престрелки, бягство преди това на затворници. Трябваше ли да има рокади според вас в областта на вътрешната сигурност по повод тези убийства, които станаха в страната? Ако има някаква персонална отговорност, да, тя трябва да се понесе и да има смени, ако се намери това. Но това са въпроси, които ги решава премиерът, тъй като той си е направил екипа. Нали, ние сме представили нашите участници от патриотите, но той си работи с министрите, той работи с хората, с които е сформирал като екип. И той е в правото да каже в този екип, там нещо не върви, сменям с друг човек. Това никакъв проблем не е, никаква драма, пак ще кажа. Стига цялостно да се върви напред. Ако някой не се е свършил работата, дали ще е в системата на полицията, на МВР или другаде, няма проблем да си ходи или бъде сменен от друг. Господин Сидеров, вие разговаряте ли често с министър-председателя? Често не мога да кажа, но ако трябва и има тема, когато има тема, да, никога не е бягал той от възможност да разговаряме. Не мога да се оплача, че нямаме диалог и че нямаме комуникация. Обадихте ли му се днес да му честите за рождения ден? Той е в чужбина, но съм написал специален поздравителен адрес, ще ви го предоставя, който е един така малко по-нестандартен текст, но аз съм поначало човек на перото и съм нестандартен.
с който го поздравявам и освен обичайните пожелания, обобщавам този труден път, който сме изминали двамата като в политиката и израстването, неговото израстване като балансиран държавник, така че съм го поздравил специално с един писмен адрес. И за финала нашия разговор да ви попитам за първи път от много години икономисти и експерти в областта на финансите казват, че икономиката е в подем, има ръст на чуждестранни инвестиции в българската икономика. Очаквате ли тази тенденция да се запази през следващите месеци и да се затвърди? И това за мен звучи добре, ласкателно, защото министърът на икономиката е предложен от мен, от нашата квота. Така че ако свържем това с добрите резултати, можем да кажем, че вероятно това има значение, кой е министър на икономиката. Но смятам, че може доста повече да се направи и в момента ние работим с него и с екипа му по това да се разширят възможностите за българския бизнес, българския предприемач, да стига по-лесно до проекти, да се раздвижи тази сфера, в която европейски пари малко трудно стигаха до по-обикновения предприемач. Искаме това да пробием и започваме с инициативи и откриване на информационни центрове. Първият от тях ще бъде в моя избирателен район в Ямбол, след това и всички областни градове, за да може да има достъп до информация и да се раздвижи българския бизнес. Да, и чуждите инвеститори, разбира се, са добре дошли, както се казва. Но да не забравяме, че все пак не трябва да жертваме български предприемач заради чужди интереси. Нашия интерес е на първо място и в това отношение с министър Караниколов имаме общо виждане. Аз ви благодаря, господин Сидоров, и успех. И аз благодаря на всички зрители, читатели на сайта Blitz, който е един от най-четените и търсени сайтове, знам това. И пожелавам успех на всички тях.